Идеята е от преди 2 години, но тогава от общината не успяха да я реализират заради мерките, свързани с епидемията от COVID-19. Интересно стана, че когато общината обяви своето намерение да направи този фестивал, датата ще е точно 17 септември, която сме планирали и записали в календара, културните институти в Русе също се присъединиха с голямо въодушевление и направихме среща с директора на театъра и на операта, които ни предложиха много интересни решения, които те биха искали да се включат в този уикенд, който също ще съвпадне и с събитието на театъра, на нашия театър Маска. Но също така и от операта получихме много интересна заявка за опера на открито и поставянето на една кантата, която бихме искали по-нататък да открием като цялостна програма. Също и за един много, много тематичен куклен театър, който ще бъде свързан с готвенето. От кафета, сладкарници и ресторанти в Русе са запознати с концепцията на фестивала и също ще се включат в инициативата на общината. За да можем да покажем оригиналната рецепта, отделно ще поканим и известни сладкари, които ще направят и демонстрации. Вечерта сме предвидили един много, много интересен концерт, който на този етап не бихме искали да издаваме, защото ще бъде изненада в самата програма. И отделно от това на 18-ти също има интересно събитие, което ще допълни театъра. Идеята ни е, тъй като самата торта, рецептата е измислена в нашия град, тя е емблематична за нашия град. Идеята ни е от тук нататък също така и заведенията по центъра да получат стикери стикери на български и английски, това, че се предлага оригиналната торта гараж и не само за самото събитие, но да остане и за в бъдеще, за русенци и за гостите на града ни да знаят къде могат да вкусят емблематичната торта. Торта гараж е създадена в Русе в края на 19 век.